Или да... Ей, какво е това нещо, бе? Къде спря точно тук? Или да започна... Приятели, съжалявам ако чувате шумове навън. Казах ви вече в един от влоговете ми, това е съдба, се на центъра да живея. Постоянно минават коли, мотори, много се извинявам ако ги чувате. Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви разкажа малко повече за живеенето ми в Англия, как и защо дойдох, харесва ли ми храната, какво мисля за хората тук, как свикнах с езика и да съм далеч от родителите и приятелите ми. За всичко това и още ще ви разкажа, ако останете с мен. В сторито си в Instagram и в комюнити страничката в YouTube ви помолих да зададете вашите въпроси и защо всичко, което ви интересува за Англия, хора, храна и прочие. Та направо ще отговоря на някой от тях сега. Ще започна първо с тези в Instagram. Защо дойдох в Англия е първия въпрос. За тези, които ме следват отскоро, може би не знаят, дойдох тук само и единствено заради моя приятел, защото искам да съм с него, защото го обичам. Съжалявам ли, че дойдох в Англия? Не съжалявам, че дойдох в Англия, заради това, че съм тук. Аз съм с човека, който ме обича и когото обичам. Сега се замислям, че може би беше добре да си извадя въпросите и да ги подредя подред. Така, да видим следващия въпрос. Как реагираха нашите, когато им казах, че ще заминавам? Баща ми ме подкрепи, беше му мъчно, да, но като всеки друг мъж не показа точно чувствата си. Но пък за това на летището се разплака, за първи път го виждах да плаче и не можех да повярвам. Тогава разбрах, че наистина ще му липсвам. Майка ми ме пита няколко пъти дали съм сигурна, беше адски мъчно, но и двамата ме подкрепиха, не съм имала нито един спор с тях, изобщо не съм искали да ме разубеждават, просто ме подкрепиха, като всички родители, които обичат децата си. Научих ли бързо английски и свикнах ли с акцента на англичаните? Да ви кажа честно, все още не съм научила английския напълно и все още не съм им свикнала с акцента. Зависи от коя част на Англия са. Все още има хора, които ми говорят и аз не разбирам. Но начина по който свикнах, имаше един такъв въпрос някъде, тъй като аз изчетох всички въпроси преди да седна. Имаше един въпрос, който ми беше зададен и гласеше как свикнах с акцента. Общо взето на различните хора различно им свикваш. Карам англичаните да ми повтарят. Всяко нещо, което не разбирам, ги карам да ми обясняват. По този начин научих английския. И приятеля ми също така много ми помогна. Но като цяло аз си имах основата от училище и просто ме беше срам да говоря. Но колкото повече оставах насаме с англичани, колкото повече работех с тях, нямаше как, трябваше да се отпусна. И така се научих. Още един въпрос, така се сещам, някъде четох, дали знам как се казва, какво ще желаете на английски, тъй като съм сервичорка и би трябвало да знам този израз. Разбира се, че го знам. От това наистина ме накара този въпрос да се смее изключително много. Какво ще желаете на английски? Аз питам гостите ето така. What would you like? Но това не е урок по английски, така че да преминем нататък към следващите въпроси. Трудно ли е приспособяването в Англия? Трудно ли се приспособих аз? Да. Свикнала ли съм все още? Не. Нито с мястото, все още ми е чуждо. Чувствам си се като чужденка и няма как да е другояче. Свикнах ли с това, че съм далеч от нашите? Не. Вече съм 6-та, 7-ма година тук. И не, все още не съм свикнала, все още ми е адски трудно. Още един въпрос, дали ми е странно като се говори само на английски покрай мен? Най-странното е когато си била в България и се върнеш тук и чуваш само английска реч. Това е супер дразни. Когато дойдох за първи път тук, на първия ден, изключително много ми беше наистина. С моя приятел бяхме седнали в влака и пътувахме насам към островчето. Един човек започна да говори с приятеля ми за времето. Аз изобщо не разбирах за какво ми говори, изобщо дума не хващах.
Много се бях паникьосала, отне ми месец да отида сама до магазина да си купя хляб. Изобщо не ми беше лесно. Но сега вече като си тук не е странно. Не. Но наистина всеки път, когато отида в България и се върна, всеки път ми е странно и всеки път ме дразни и си казвам, боже, пак ли? Още един въпрос, горе-долу същия, но малко по-различен. Беше ли ми трудно да свикна? Аз вече отговорих, че все още не съм свикнала. Но това, което ми помагаше, беше приятеля ми на първо място. Бях неотлъчна до него, бях се залепила за него. И второто, което е, тогава майка ми и баща ми още нямаха Skype, нямаха Facebook, направиха си малко по-късно. И аз имах достъп само до майката и бащата на Красимир, само до техния Skype. И много често си пишех, обаждах им се, говорех им, пишех си с приятелките си, те също много ми помогнаха. Можеш да дадеш съвети, които направиха живота ти в Англия по-лесен? По-лесно ще е, ако не страниш от хората, ако не те е страх, например, когато търсиш работа или когато искаш да попиташ нещо в някой магазин. Давай смело, ти не си първия чужденец, който срещат хората. Всички тук са доста мили. Това е и един от вашите въпроси, които сте ми задали, какви са хората тук. Всички хора са доста мили, наистина, те са научени на етикет, възпитани са. Сега друг е въпросът, че са доста двулични. Някои, не всички, говорят зад гърба ти, пред теб са мили, затова винаги трябва да си имаш едно на ум, особено ако не си свикнал и тепърва се преместваш. Как свикнах с английски, лесно ли започнах да го говоря? Хубаво е да разговаряте с англичаните, да стоите до тях, да ги слушате, когато сте в магазина да се вслушвате, когато седнете в ресторант отново да ги слушате покрай вас. Не е само да се опитате да хващате думи, а и да научавате нови. Ходила ли съм в Лондон? 2 пъти съм ходила в Лондон, един път само с Красимир, а втория път преди 2 години с майката и бащата на Красимир, да им покажем на тях Лондон, да ги разведем. Намерили си приятели англичани и приятели българи в Англия? Обичам те. Така, това, което не знаете за мен, или може би знаете... Аз много обичам да си стоя вкъщи, не обичам да излизам. Излизали сме на няколко пъти тук в Англия, не ми харесва това как те се забавляват. Тяхното забавление е да отидат в клуба, да се напият набързо, наистина пият на екс, това им е целта, да се напият и да започнат да правят глупости, да се сбиват и така нататък. Това за мен не е забавление, аз съм казвала неведнъж, изключително ме е страх от пияни хора, страни от такива и честно казано с никой друг не излизам, само с тукашните приятели на Красимир, българчетата. Реализацията в кариерата по-добра ли е от тази в България? Ами за кариера трудно да се каже, тъй като аз имам опит само в сферата на сервитьорството и на обслужването като цяло, но интересното тук е, че англичаните всъщност мислят за техния персонал, гледат на него да им е добре, стараят се да ти дадат колкото могат, да ти улеснят работата също така. И най-важното е, че дори чужденците, каквито сме ние, могат да се издигат по стълбичката и не са ти нужни никакви връзки, никакви препоръки. Започнеш ли от началото, видят ли те, че работиш много, наистина го оценяват. Доста чужденци са супервайзери, менеджери и така нататък, така че това доста ми харесва, че тук всъщност имаш поле за изява, можеш да се издигаш. И никой не ти иска никакво висше образование, видят ли те, че можеш да го вършиш, там си. Много хора, добре е да имате висше образование, учете да не сте сервитьори като мен. Езика наистина е много важен. Независимо изобщо дали имате някакво образование, ако знаете езика, може да сте всякакви наистина тук. Също така, англичаните ви предоставят безплатно обучение, искам да кажа за работата, която ще вършите. Знаете ли езика, може да сте всякакви тук наистина и вярвате ли в себе си. Кой е любимият ми английски специалитет? Ох! Тук англичаните готвят много странно, те готвят много просто. Не използват много подправки, готвят основните неща. Не са чували за комбинация пиле с ориз, например.
Готвя доста безвкусно, искам да кажа. Нещата, които са много интересни и традиционни за английската кухня, това са котидж пай. Това е нещо като нашата мусака, само че каймата се смесва с грах, царевица, моркови. Слага се една подправка, мисля, че розмарин или нещо такова слага, да бъде отвратителна е тази подправка. И отгоре слага картофено пюре, което изобщо не овкусяват. И така го запичат. Другото традиционно, това е риба с пържени картофки. Панират рибата, пържат картофките, сервират с грах или пюре от грах. Това май ми е любимото, панирана риба. Друго не се сещам така по... На колко години бях, когато дойдох, пропуснах да кажа, ето хубаво е, че чета в момента въпросите ви да се сетя. Бях на 19, 20? 20. Харесват ли ми градовете, магазините им, къщите, като цяло английският пейзаж? Харесват ми, да. Интересното тук е, че те искат да запазят своите старинни облици на сградите. Дори да ги преправят или нещо такова, не ги модернизират, не променят фасадата им, оставят ги същите. Доста интересни са, да. Обърквам ли се да говоря на английски вместо на български? Не, нямам такива проблеми. Не съм като тези, които забравят българския. Не. Тук с Красимир постоянно си контактувам на български, с Мишо на български, само в работата говоря на английски, аз гледам и българска телевизия, така че това никакъв проблем не е. Или да говоря с някакъв акцент, не. Харесва ли ми тук, където живея и бих ли се преместила в Лондон? Не бих се преместила в Лондон, 2 пъти съм ходила, както вече споменах. Да ви кажа, на сила бих потретила. Просто сама на своя глава не бих се върнала, колкото и да ми хареса там. Аз съм от малък град в България, тук също е малък град. Така ми харесва и не бих си се представила да живея в голям град. Бързо и лесно ли си намери работа? Първия път, когато аз търсих работа, още когато дойдох, не беше много лесно, тъй като аз много се притеснявах. Тогава още не търсиха персонал, след това сезона започна и благодарение на късмета си започнах първата си работа и на Мишо и Красимир. Но после, когато се наложи сама да търся работа, вече бях свикнала с езика, знаех какво правя и много лесно намерих работа. Тук хората постоянно търсят, англичаните са малко мързеливи и много трудно се задържат дълго на една работа, персонал винаги се търси, нямат предразсъдъци, че си чужденец, стига да знаеш езика, някои хора дори не държат да го говориш, стига ти да ги разбираш. Още един интересен въпрос, бих ли искала да отгледам децата си в Англия? Когато имам дете, може би бих искала да го родя тук, тъй като четох доста и се интересувах доста от българското здравеопазване, специално за бременните жени и за английското, но да отгледам децата си, да учат и да израснат, искам това да е в България. Как свикнах с климата? Още един интересен въпрос. Доста дълго се изнервях на дъжда, но сега с годините свикнах вече на студеното, дори заобичах дъжда и не ми пречи да ходя и беше да... Странно, нали? Кога мислим да се приберем постоянно? Следващата година поне няма да е, надяваме се след това. И последен въпрос. Как прекарвам свободното си време тук? Снимам видеа, излизам с Красимир, ходя на плаж, гледам телевизия. Приятели, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е интересно, да съм отговорила на всичко, което ви интересуваше. Ако все още има нещо, което ви е интересно да знаете, напишете ми го долу в коментарите, с удоволствие ще ви отговоря. Благодаря ви, че гледахте. Довиждане и до следващия път!